Хайде заедно да видим началото на моята излагация днес. Стигайки в офиса ми хрумна гениалната идея, че докато пия кафенце, мога да отцветя и да направя някоя декорацийка. Осмицата и жълтата подложка се подвизаваха от предходната година в офиса ни. За цветове избрах топло-розово и златисто. След като нанесах златистото в долният край на осмицата, реших, така ми хрумна гениалната идея, че мога да я отцветя и тя да изглежда толкова старинна, сякаш е изскочила от мемуарите на баба ми по време на соца. Продължих да си нанасям смело и безотговорно така наречената паста за застаряване. Разбира се, не ми хареса и започнах да изтривам. Това е и целта на пастата, да бъде изтрита в един момент, но както виждате на основата доста ме затрудни тази процедура, защото тя нямаше боичка отдолу и директно нанесена върху сместа не се получи така, както очаквах като ефект. На всичкото отгоре си потроших и ног. Златна ми излезе тази декорация, на всичкото отгоре и на маникюр ще трябва да ходя сега преждевременно, както и да е. Продължих да нанасям паста и съответно да изтривам от повърхността на осмицата. За още по-голям ефект реших да добавя и туркоаз към така състаряващият ефект. Тук табе си нанесах туркоазеното синьо, при което, виждате, стана още по-голяма цапаница, но аз въпреки това имах надежда, че ще докарам до някъде тази декорация. Все пак не се предадах толкова лесно. Кой ли цвят ще ни помогне в случая? Бяло? Защо не? Я да пробваме как ще се получи и с него. Така или иначе до тук не я докарахме до никъде. Какво ще стане да намажем още един нюанс с боичка и тя да заприлича съвсем на все пак соцпроизведение, което да вдъхва така старинен и изтъркан износен ефект. Да, виждате, изтърках и бялото. Защо го нанесах след като ще го търка? Но това е друга тема. Продължих да го правя. Останаха така леки нотки на бялото, след което изтърках тези, които бяха по повърхността на цветчетата. Това е. Не ме радваше кафявият цвят на основата и реших да го мина отгоре с златисто. Следва момента, в който трябва да залепим осмицата за основата и тя да стане ето в този цялостен вид, в който ви показвам. За целта премахвам горния слой на боичката. Тя между другото е няколко слоя златисто, за да покрие кафявото, грозното кафяво. Същото правя и с осмицата. Двете основи трябва да бъдат без боичка, за да бъдат по-здраво залепени. Та-та-та-там! Ето е нашата осмица, вече е закрепена към основата. Харесва ли ви? Мисля, че не се получи зле като цяло. Соцефекта на тази осмица добре и се отрази и тя заприлича на много старинна. С помощта на винтоверт правим отворче тук, за да поставим нашата щипчица, на която могат да бъдат слагани както визитки, така и снимчици. Мисля, че много добре се получи. Как така безброкатен ефект? Като ще е злато, нека да заблести. Това заприлича като цитат на Божинката, ама ако има нещо, няма нищо. Харесва ли ви? Напишете ни в коментар как мислите, орезилих ли се или успях да спася ситуацията. Не забравяйте да ни подкрепите с лайк и да последвате видеоканалът ни. До скоро!